трябва да съм стареца. Един старец, така да се каже, е имал син и решил да му търси мома за женена. И как решил да я намери тая мома? Да бъде най-чистотната, най-добрата домакиня. И той тръгнал из селата, като предлагал сливи за смет. Тъй, да. Ето тук, това е жената на дядото. Да. Същата е автентична. Та така, дядото търсил, викал сливи за смет. А оттам всички баби, хора, всички му се смели. Да, бабите и хората са два различни типа човек. Та те всички се смели, викали, къв е той идиот, беше дава сливи за смет, той е бати бодалата. Обаче, той бил много хитър. Тъй като той си раздал всичките сливи, останало без нито една слива, но накрая дошла една мома, която била взела смет на заем даже. Снаята, да. Е, това е снаята. Тя играе снаята. След малко ще я видите, тя ще раздаде едни грамоти. Няма да изказваме още защо. Та тя казала, че взела смет на заем, защото в тях нямало никаква смет. Тя била много чистотна и той казал, че точно такава мома иска за сина си. И намерил най-чистотната и най-хубавата мома, най-работливата. И сега най-хубавата мома и най-работливата ще даде награда на тези деца от училищата, които са се справили най-добре. Които са имали най-малко смет, да се надяваме, и са го почистили, и са я почистили всичката. Така че, кой беше на трето место? Да видим. На трето место е седмо средно общо образователно училище. Има ли тук някой представител на седмо средно? Да си получи грамотата. Има ли? Ето един тук буклучия, който вече е почистил всичко. Ти ли си, приятел? Заповядай. Мога да целуваш момата? Може ли? Ей, как? Утрим. Може ли? Ето, да, кажи. Добре. Добър ден. Ние сме, тоест, не само аз, защото има и други хора в публиката, тези, които дигат ръце в момента, те са от детския парламент, заедно с мен. И ние сме представители на детския парламент и днеска решихме да почистим Благоевград. Събрахме една кофа пълна с бол... С бокуци, ама не точно, имаше определено именование, как се казва? Смет? Бот, телове. А, телове, да. А, е, телове, телботове. И още неща, но не си спомням как.